Здравейте, приятели! Вие сте в канала Спорт. Ето ни отново, ние се завръщаме и обещаваме този път да бъдем много постоянни, защото имаме европейско, имаме олимпиада, а европейското в Германия започна и вече е в разгара си. Аз имам нужда да коментирам, имам нужда да си кажа мнението и да чуя мнението на моите приятели. И какво по-хубаво от това да се събереш на едно коментарно, така наречено студио с един от най-близките си приятели, с хора, които си израснал от дете и новите ни двама водещи. Това е именно са Даниел Иванов, млад младеж, около 30 годишен, средна възраст, от град Видин, и Цветан Тасев, също от град Видин. Той е около 29 годишен, нали така? Все млади момчета. Така. Перспективни. От днеска започваме да разнищваме европейството, всички статистики, всички хубави неща, които се случват там, а след това подкараме Олимпиадата. Данка, обаче преди да почнем, добре дошъл. Добре заварил. Добре и се чувстваш в нашия уютен Прекрасно, дом. много прекрасно студио. Винаги ми е било готино, като идвам. А сега вече на черното диванче. Сега вече тук се чувствам по-специален на черното кожено диванче. Ние провеждаме кастинги на него по принцип. Ти си първият участник. Супер, много готино. Ти си първият участник. Искам да те питам преди да почнем, къде е господин Тасев? Да, значи извиняваме се, че господин Тасев го няма, обаче той е зает служебно. Трябва да реди трансфери. В Италия ли е в момента? В Италия, в Козленца ще трябва. Козленца, извинявам се за... В Козенца, да, в Козенца. Има. Господин Тасев е един много добър футболен скаут, защото хората може още да не знаят. Менеджер. Менеджер. Не го обиждай. И в момента реди трансфери в Италия, за което той искрено се извинява и обещаваме още от следващата седмица господин Тасев да е сред нас и да сме в пълен състав, нали така? Разбира се. Искам да започнем с Роналд Куман. Треньора на Нидерландия, забранявам ти да кажеш Холандия. Трябва да бъдем политкоректни. Трябва, да. Нидерландия. Треньора на Нидерландия, Роналд Куман, пускам ти го да видиш за специалния хранителен режим, с който той се подготви за това европейско и неговите футболисти също. Ето, така. Нещо не си доволен. Не. Виж са. Баця Куман е гледа от Баця Йоги. Йогито прави, нали, да не показвам какво прави. Направи ли ги шампиони? Направи ги. Очакваш ли Роналд Куман с тази диета да направи Нидерландия шампион? С тази диета, като гледам шампион, се става нищо чудно. Добре, бе, ти кажеш Йоаким Льов. Сега виждаме Роналд Куман, стратегията за собствена храна, производство на собствена храна и след това ядене. Виждаме Роман Куман, обаче е по-хигиеничен. След като си изяде, той се изми, да не показваме. Улиза се малко. Сега, явно има добра хигиена, човек. Човек има добра хигиена и се изми. Но искам сега да задам няколко въпроса, които съм си подготвил журналистически. От тази диета ли според тебе треньорите черпят енергия и вдъхновение за големия футбол? Така ли трябва да се хранят? Протеинче. Чист протеин. Чист протеин, дава ряз и са много бързи. А виждал ли си някой друг така да кажем в България или в наш приятелски кръг да се храни по същия начин? В България, освен господин Тасев, друг не съм виждал. Него го няма да обясни по-подробно тази диета. Ти искаш да кажеш, че господин Тасев е господин от Тасев, хората, които ще стават големи така личности? се стават топ футболисти, менеджери и шампиони. Да. Добре, ти ако сега станеш треньор, имаш тази възможност, ще ползваш ли тази техника? Като гледам, Баци Йоги ги направи шампиони, пак казвам. Роналд, това ще го видим какво ще направи. Ако и той направи, ще стане аз един треньор, ще пипам навсякъде, ако трябва. Ще ям от всичко. От себе си обаче? От себе си, разбира се. Защото сега ако почнеш от помощник треньори... Отзад, откъде набарам нещо за ядене. Ако почнеш да хапаш от помощник треньорите, вече е притеснително. Притеснително ще му осъда за... Добре, ние ще повторя много пъти, че сме от Видин, ама ако станеш треньор сам в един Видин, такъв хранителен режим, моля да наложим на футболистите, може ли изискаме от тях да се хранят тази диета? Там е малко по-специфичен хранителния режим в един Видин, като цяло в Северозапада. Не се еде? Преди му се пие. Преди му се пие, да. Значи това преди матча, ако няма банкет или някаква дискотека... Мач няма. Какъв мач? Къде си тръгнал? Верно е това. Между другото, хората подценяват, но аз имам една приказка, където сме си говорили много пъти. Да не казвам имена на конкретни футболисти, но има футболисти, които познаваме от нашия град, които ако не пие, той не може да играе. Да. В смисъл, виждали сме го да излезе на мач, примерно без да е консумирал алкохол. И го пита, той що е толкова слаб? Пил ли е? 3 гола, като се е почерпил. Малко като Гасконя на време. Да, във Видин всички са Гаскони. Гасконици. Добре, Данка. Аз познавам, има едни, къде са и Гаскони и Марадона. Доста неприятна комбинация. Ама са па футболисти. Верно е. Ма той и Гаскони и Марадона бяха футболисти. Давай натам, Данка. Давай. Аз знам ти какво ще бъде шампион, какво ще бъде. Знаем какви са ни теориите на те, обаче първо, кажи ми само кой според тебе ще бъде шампион на Евро 24 в Германия. Твоя фаворит.
какво ти кажа, баце? Я мисля, че Франция. Франция. Не ги харесвам много, много поради други причини. Ти не ги харесваш, ма си ти фаворит. Еми, чисто като анализатор. Чисто като футболни качества, като футболисти, па дори като треньор го кажи. Добре, а сега ще ти пусна нещо друго в тази връзка. Аз сега те подхванах тебе с Франция. Една от най-големите звезди на френския отбор, новата звезда на Реал Мадрид, Килиан Мбапе, доста неприятно така се получи при него. Ще покажем даже ето сега на хората какво се случи с неговия нос. Мбапе. Мбапе. Ето пускаме хората да видят. In the 86th minute of France-Austria game, Mbappe took a forceful blow to the face. It happened during an ensuing free kick when Mbappe headed the ball onto Danso, only for his face to collide with the defender's shoulder. The impact left Mbappe bleeding heavily from the nose, prompting the trainers to rush onto the field. It was understandable that Mbappe needed some time to recover. After receiving treatment, Mbappe defied permission and returned to the field, but he immediately sat down and he received a yellow card. Ето, Данка, виждаш каква е ситуация с Килиан Мбапе. Какво е мнението ти за... И са, той ме е най-добрият. Ти как го каза го, нали? Са най-новата звезда, наистина феноменален, уникален, перфектен футболист. Да. Ама сега, значи то нос как му го изкриви, сега ще му го изправят. Ако ще го направят Костенурка Нинджа, ма ще играе. Какво ще го направят? Костенурка Нинджа, ако трябваше. Ама дали има шанс да играе с такава маска? Ще играе. Аз искам да ти Нема покажа. шанс да не играе. Значи жив умрел ще играе. С крив нос, прав нос. Искам да ти покажа преди време какъв Най-много подарък... един-два мача да изпусне, ама те да се не изложат, в тия един-два мача. Не, групите ще ги изпусне според мен. Групите ще ги изпусне, Ще го но ето видим. показвам ти какъв подарък получи Килиан Мбапе преди известно време в кутия на един голям моден бранд. Човекът го отвори с радост, че ще има обувки вътре, но той още тогава получи маската, с която ще играе в следващата Добре, че не е мача. маската на Зоро, че трябва да извади и меча. Ами неговата маска, не знам ти познаваш ли, коя беше оранжевата костенурка? Там. Господин Тасев ще каже тогава. Той не ги разбира много. Това е ясен. Ето виж Килиан Мбапе с Не, маската ме е на така костенурка идеален. нинджа. Его, виж го. Перфектен. Мамино бавец. Дали ще излезе тази маска? Не знам дали ще го допуснат. Бе. Не мога да пусна, ще си му сложат Да такава викаш, маска. това Мбапе, новата звезда, не мога да го не допустиме. Ще го допуснат, така си решат. Паша. Човека колко пари ще взима от Реал Мадрид, може да си играе с каквато маска иска. Бе, ти си прав. Пак ти казвам, добре, че не е маската на Зоро, че. Да, те много играха с маската на Зоро. Е, Добре, ти казваш, че Франция ще стане шампион. После ще ти кажа какво мисли господин Тасев, който директно от Италия ни изпрати анализ на неговия шампион, на неговия голмайстор. Но кажи ми нещо интересно По за Франция. принцип той не може да мисли, господин Тасев. Господин Тасев, Да, трудно му е, но чуваме после. ще ти кажа, да, но искам сега, ти знам, че се подготвил, видях, че си извадил цяла листа статистика. Какво имаш за то не Франция? е много така голяма статистиката, ама какво ти кажа, Франция 2 пъти световен, 2 пъти европейски. Това значи, че ще последните- трябва да бъдат пак европейски шампион. Защо не? Ти видял си им състава, бе. Какъв ми е състав? Какво имат състав? Имат такъв състав, имате Чакай, Германия, аз такъв поне състав, имат Испания. Сега съм подготвен. Англия какъв състав имат? Мали ги уния, бе. Що? Защо са идиоти? Англия. Какви са? Ми, Айде, ти си виден фен на клуб от Англия. той е така, ама. Гледай сега какво става. Гледай, те нямат слаб пост. Тео, Салиба. Салиба е един от най-стабилните защитци в Висшата лига. Това според теб. Така, то малко петичката Конде е палавник. Като Що го да е видех, палавник, бе? като видех си обувщия на лагер сбора, Ема той е модна икона, бе. Упамекано палавник. Малко, ама Ти ми, гледай какъв състав имат Така, и изкара гледай сега, 4 гледай сега. палавника. така. Как? Двама. Имат ли някой читав? Канте, Така? Рабио, Натюран син му, Натюран син му е. ти там. Гризман, какво искаш? Дембеле, то малко, няма значение и Бапето отпред ги носи. Добре, де, ти Гледай какви правите- резерви. Камавинга и Чумени му резерви. Добре, това ще я те Смейте. питам, Оли Камавинга и Па, Чумения са може. резерви в този отбор на Жиро Франция. му резерва. По-добър футболист ли е Рабио от тях? Абе, не мисля, ама... Защото все за пак Канте не го коментираме. Той човека навсякъде, той е... Кантето, да. Може и да се контузи. И в той Саудитска Аравия човека там не играе на такова ниво в Там момента. сериозно. Да, точно интересното е, че той не е на такова ниво, нали, каквото беше прият. Да, и определено беше най-добрият футболист на Франция в първия мач. Беше, ама... Какво беше имаш го там? видим. Нещо интересно, някой факт има ли подготвен на този лист? Че... Какво беше сега тук, че... Вади да видим, ти си се подготвил. Че съм се, ама... Последните 4 големи първенства, 3 пъти финал. Какво очакваш? А на последното? Последното се малко се накъкаха, ама...
Добре, ти не мислиш, че прекалено много ги фаворитизират всички и французите няма чак такива шансове. В смисъл, прекалено много са фаворитизирани. Абе, прекалено не е много са така. големи Виж сега, очакванията. баце, направиха много силна квалификация. Биха Гибралтар 14-0. Така е, ако знаеш, какво ние искаш? също сме имали силни мачове срещу Гибралтар. Да, 1-1 направихме с тях. В Гибралтар. Гибралтар. Между другото, Тежко гостуване. бях на екскурзия сега при някоя почивка и Какво ходихме до очакваш, Гибралтар. че... Гида, който ни развеждаше, стана и каза, на този стадион, за съжаление, Гибралтар е много хубава държава, на този стадион са играли много големи отбори, са идвали тук. Гибралтар не е печелил срещу никого и не е правил дори равен единствено срещу отбора на България. Той нямаш никаква представа, че ние сме от България, но човека с такъв ентузиазъм казва единствено срещу отбора на България, Гибралтар има равен. Ето, там е тежко място за гостуване. Взели сме точка, все пак. А Франция ги бие 14-0, после как няма да са ми фаворит за европейското. Защото са били Гибралтар. Пък 14-0. Там само май треньора не вкара гол. На Франция ли? Да, Дешан можеше да ритне от тъча, ама... Да, между другото в Гибралтар. Нашето не, защо не му подох? На Дешан? Да, той Иначе от тъча можеше да завърти. Има удар. Има удар. Играл е май. Играл е футбол тук там. Ритал е 2 пъти на високо. Добре, казваш Франция ще станат европейски шампион. Така си мисля, става дълбочина с тия футболисти. Така много силни халфове. Най-добрият футболист в момента е... Пак ти казвам, верно, че му изкривия му носа, ама ще го казах, че го наместа. Може да кажем, наместа. че е най-добрият футболист? Кой е по-добър? Много изравнено нивото на футбол в момента. Има много талантливи футболисти. Бапето в момента за мен. Добре, има го и момента, говорили сме си и за Холанд. Ляв, десен, бързина, демараж. Добър футболист много, но имаш много млади таланти. Виждаме какво прави Ламин Ямал. Не го сравнявам в момента с Мбапе, но Ламин Ямал на 16 години. Малък, да. И виждаме с какво самочувствие играе този футболист. Така е факт. Имаш футболисти в много млади, Флориан Вирц в Германия. Факт, но те са много различен тип футболисти. Различен тип са, но всеки един от тях има възможността да стане най-добрия в света. Така да, но в момента е Мбапе. Може би знаеш, аз съм фен на Барселона. Винисиус, може би трети пореден сезон, в който няма слаб матч. Така е, но пак ти казвам, че за мен Мбапето е най-комплексният. Има всичко. Между кажем, Мбапето и сещам, вчера гледах матча. Мбапето ли, там как му казват? И Виктор Врачев, много го уважавам, Вики Врачев, коментираше Франция с Чехия и дълъг пас, той вика, Мбапето сега взима топката. Аз това ти казвам, че всеки му казва различно. Един му вика така, друг му вика така. Мбапе, Папе, Мапе, как искаш му казвай. Абсолютно съм съгласен, обаче сега ще ти кажа... Най-феноменалният футболист в момента. Точка. Какво? Съгласявам се. Аз с теб не искам да споря, аз ще си кажа моите аргументи, давай, но мога да ти кажа господин Тасев. Не, господин Тасев ми е важен в момента. Той ни е изпратил неговия отбор, който ще стане европейски шампион. Я да чуем, че ме е интересно. И като му казах, че ти фаворитизираш Франция, той ми каза, мани го, той не разбира от футбол. Цитирам думите. И сега ти казвам, ето господин Тасев казва, Португалия ще бъде европейски шампион. Ясно. И сега ти казвам, подготвяме много интересни факти. Ето да видят хората, че не си измислям, господин Тасев ми подготвил факти. Ясно. И какво каза мога той? Да ти кажа, извинявай, мога да ти кажа, що е казал Португалия. Защото той знае само Кристиано Роналдо и това е. Той го питаше, го питаш, кажи ми един различен от Кристиано Роналдо, че трябва да отвори Google. Господин Тасов е футболен скаут, той познава много футболисти в целия свет. Да, ама той не обича да гледа много такъв европейски футбол. Той гледа само българската Б група. Българската Б група и оттам. И А група, и В група. Обаче оттам той праща нашите таланти в други държави. Така, виж какво ни е извадил той. Роналдо на 39 години става най-стария действащ атакуващ играч, защото знаем, че има вратари, които са играли на по-голяма възраст на европейско първенство. Той има най-много голове на европейски първенства, 14 гола. Зад него е Мишел Платини с 9. И пише вкарала и най-много голове, включително и с квалификациите. 45 гола. И Цветан Тасев казва, че господин Роналдо може да стане и голмайстор на това европейско първенство. Аз казвам, че той не вкара един гол. Аз също исках да ти кажа, че според мен Кристиано Роналдо ще вкара максимум 2 гола за цялото европейско първенство. Ако се отдуспа. Ако има някой да дуспа. И сега тук обаче Пепе нищо е на против 41 Роналдо, години. Ама... Пепе е на 41 години е най-стария. 41. Мали, то няма живи съученици. Верно не. Той е най-стария футболист на европейско първенство. В момента на този турнир, Роналдо говорим за атакуващ състезател на тази възраст. За двамата това е 5-то европейско първенство. И Пепе, и Кристиано Роналдо на 5-то европейско първенство. Тук виж какви аргументи ни е сложил, защо ще стават шампиони. И какво той ни знае казва? Пепе ли? Сигурно го знае. Видя в Google, маня. Ама чакай, той Пепе игра в Реал Мадрид. Да, господин Тасев е фен на Реал Мадрид. Да, верно, че играш това. Жозе Морино казва, че Португалия ще вдигне купата на Евро 24, като на финал ще бъде Англия. Кой?
Жозе Мауриньо. Ама кой ще бъде на финал? Англия и Португалия. Англия и Португалия. Да. Това ако стане, аз ще стана тролей. Аз искам да видя как ставаш трудно, Е, ако Португалия и Англия. играят финал. Англия, айде групите ще прескочат, ама осмина финала са аут. Мислиш, че толкова рано? Става, са- мани. Айде, добре, това ще го видим, защото аз имам съмнение, че Англия ще играят поне до полуфинал. Тия там... С този слаб футбол, дето играх в първия матч. Не. Така, виж какво казва сега той. Във всяко звено има футболисти с изключително голям опит. Рубен Диаш играе в Манчестър Сити, Жоао Кансело в Барселона, Данило Перера в ПСЖ, Бруно Фернандеш и Бернардо Силва от двата манчестърски гранда. Жоао Феликс в Барселона, Рафаел Ляо в Милан и Гонсало Рамош в ПСЖ. И господин Тасов ни казва, в целия стартов състав всички футболисти играят в топ отборите на топ 5 първенства. И сега, значи факт е, че имат най-добрия халф в света. Факт е. Бруно Фернандеш, разбира се. Абсолютно. Защото играе в един слаб отбор, но въпреки това изпъква много. За съжаление, така, както и да е, няма да го коментираме този слабия отбор. Да, не сега поне. Не сега, не му е времето сега. Ама ще ги видим. С нощи не убедиха. Много слабичко. Голен късмет. Аз съм на същото мнение. Много Аз голен съм на същото късмет. мнение, въпреки че Чехия игра много приятен футбол. Факт. И един от приятните знае Чехия, на това Румъния. европейско първенство. Чехия, Румъния, Швейцария, много хубав футбол. Швейцария, ама те са хубав отбор от доста време. Така, че Унгария не... също играе много хубаво, унгарците въпреки също, резултатите, които да. до момента варират с Германия и в първия матч Унгария играе много красив футбол. Но виж какво ми каза господин Тасев, 6000 фена са посрещнали Португалия на летището и Абе, Кристиано Манио, Роналдо господин казва, Тасев, че в какво Германия се чувства като вкъщи. Абе, майо, господин Тасев, какво говоря? Ама той каже, че това може да донесе. Как ще политическо донесе? море. Добре, че е Гугъла. Ама не, ама чай, бе, той ти къде се подготви? Аз ги знам тия неща. Що мислиш, че той не знае? Моля се, Ама от ти Б му ромваш групата на авторитета, преди България. да дойда, ще го включа другия път по телефона на живо да те Включи опонира. го сега. Сега Ма не не, може, в той момента- сега в реди, момента на базата на трансферите, Козенци. реди, не става. Да, и последното нещо, което той ни казва, любимото, виж само каква връзка, какъв преход има. Любимото ядене на Кристиано Роналдо е традиционно португалско ястие с усолена треска, лук, картофи, маслини и яйца. Яде изключително много протеин и малко въглехидрати, но си позволява и шоколадова торта. Искам да ми кажа защо според теб той ни презентира тази информация. Да покаже какъв топ менеджер е. Да ни каже каква диета има Да, Кристиано да ни Роналдо. покаже ние тук с мутаняците, той е топ менеджер. Ма него това са глупости. Няма да стана Португалия. къде Категоричен стана? си. Пак ти казвам, верно, че имат най-добрия хаос в света, ама той една птичка пролет не прави. Слушай, сега аз не мога на вашите глупости, мога ги слушам цял ден. Аз ще ви кажа кой ще стане европейски шампион. Типа къде? Ти сега ако ми кажеш Англия, става ми стръм. Европейски шампион Става ми стръм, ако в ми кажеш Германия на национален стадион в Берлин. На последния ден от Европейския съюз ще стане този отбор, който съм сложил в анелката в твое Испанците. ляво Испания. Добре, може аз поне да кажеш Испания. Да. Играе ли Пуйол? Пуйол приключи отдавна. А Шави и Ниеста играят. Шави и Неста не играят. И как ще станат шампиони Ще тогава? ти кажа сега как ще станат шампиони. Айде. Значи първо, Значи понеже те ти много почна, млади. Те ти много почна млади. с статистиката на Франция за шампиони. Испания е 3 пъти европейски шампион. Живи и здраве да Не, си това факт. не е за подценяване. Абе, така е. Това не е за подценяване. И ще ти кажа колко интересни неща аз намерих за 3 години, в които Испания става европейски шампион. Айде. Първо Испания е Какво европейски си? шампион през 1964 година. В тая година национален химн на България става Мила Родион. Година, с която Испания става европейски шампион. И Сашо Кадиев ще ми завиди с тези неща, които знам, разбираш. 2008 година. Тогава в Зимбабве пускат банкнота с номинал 200 милиона зимбабвийски долара. В деня, в който Испания става европейски шампион. Ти виждаш за какво говорим. И 2012 година в България е открит България Мол, а Сотир Цацаров става главен прокурор на България, когато Испания става европейски шампион за последен път. И сега ще ти кажа другото интересно нещо, което аз съм си извадил за Испания. Ламин Ямал, най-младия играч на европейско първенство. Момчето е само на 16 години и 338 дни до днес. Утре ще са 339. Логично. Баща му е мароканец, майка му е от Екваториална Гвинея. Той е роден в Испания и е избрал да играе за Испания. Може да играе за другите две държави. Значи това е стабилен. Това е стабилен. Той ще ги направи. Ама ако беше играл за Гвинея, ще ги изстреля. Гвинейците не са лош отбор, маните. Верно е. Имаха един нередовен имаха там, помниш? Да бе, той къде от 4 години играл на редовен. 4 години играл нередовен. Те Това се анулирали всички мачове. това се едно. Се едно Перфектен. играл някъде в окръжната група. С нередовна крътека, едно време в пирата ги такова ще хопи С фалшива кръста. и бие печат отгоре. Ти остави това. Знаеш ли? Ти не знаеш, аз ще ти кажа. Ти просто Кое да знам? изглеждаш- Чакай, кое? Ти Може изглеждаш, и че да не знам. знаеш, разбираш. Кое? Цялото име знаеш как е на Ламин Ямал? Давай, Ламин Ямал Насра Уи Ебана. Какво? Ламин Ямал Насра Уи Ебана. Не знаеш кое запомних само. Сигурно фамилията. Ебана. Тя не е лоша фамилия. Не е лошо. Добре, не беше ли по-добре да го изпишват на екипа. Вместо това екипа му пише Ямал.
Ямал. Примерно, Какво пише? Не, пише Ямал. Ама не може ли да пишат примерно или Насрауи, Да, или Ебана. Насрауи. Не, бе, то може би ударението не е там. Насрауи, Насрауи е бана. Да, не, кажи го пак. Насрауи е бана. Да, искаш ли го още Много един път? готино. Много готино Да, ама звучи. на А екипа представяш ще ли да е верно на по-готино. екипа как ще го... Не, на екипа ще запише само последното е бана. Да, бе. Е. И отдолу с Ама въпросче, чакай. под номера отдолу с въпросче, коя? Коя? Ама чакай сега, те за испанците това си му е там фамилията, част от Ето името. при нас си му е фамилията, просто на тебе нещо. На нас ще ни звучи по-така звучно, нали? Ама за тях си е Ти си нормално. купиш ли нещо. екип на Ебана? Ако пише само е бана, Аз ще направя така. направи. Ще Ще го нося нося сгоре, даже може отпред така. Отпред не може да сложиш, ще го сложиш. А не, там. отпред мога на Срауи. Ние го настроиме това предаване. Това е, Данка, това е Явно човек. той ще ги направи с това име. Ето виж как идваме. Няма да е Франция, ще е ламине, мал настрои Ебана. Ще си говорим после. Това в флашскор, между другото, го изписват така. Като вкара го пише само настрои Ебана. Е. Точка настрои Ебана. На Срауи е бана. Само ще ти кажа нещо, което ми е много интересно, ми направи впечатление. Бившия испански национал, ти го познаваш, Фернандо Юрента, аз знам, че се знаете с него. Как бе, цар Лъв? Да. Как бе? Той казва нещо Гледал много съм го от интересно. зоопарка. Сега малко не мога така да говориш за човека. Легенда на Испания. Да бе. Да Има се 3 гола. образяваме. Има 3 гола, ама легенда. Ама аз ги не Ти имаш и 3 гола за Испания. Имам 3. Има за Дреновец. Как? А- За Дреновец с уважение. Съгласен се, извинявам се. Фернандо Юренте казва, познавам Меси много добре. Дори той не бе на нивото на Ямал на тези години. А той откъде го познава? Да не са били на сбора нещо? Вероятно, по Испания са имали доста време да се опознават с Меси. Но мисълта ми е, това съвсем сериозно вече, мислиш ли наистина, защото моите наблюдения, Меси на 16 години и Ямал на 16, мислиш ли наистина, че той в момента показва повече качество и самочувствие спрямо Меси в онзи период? Не е в момента, Меси не преди 10 години. Меси, когато Меси беше на 16. Сега сериозно, да. Може да се каже, да, наистина момчето, шегата на страна, наистина огромен потенциал. С такова самочувствие, така леко тя играе На европейски финали, на Шампионска лига. Все едно има 500 мача за гърба си. Да. Наистина пожелавам му успех на момчето, дано да го задмине Меси, както се казва. Абсолютно, И Меси и Роналдо. Не. Всеки млад футболист, който има този шанс, Невероятен талант. Както казах, гледах между другото коментар на не помня кой някой от организаторите в нова телевизия, който каза, ние имахме късмета да живеем в времето на Меси и Роналдо. Аз се надявам да имаме късмета да поживеем в времето на Ямал, Мбапе и футболисти, които те първо предстоят да бъдат най-големите. Дай Боже. Другото, което искам да ти кажа, Нико Уилямс. За мен е едно прекрасно крило. Малко се е изрусил, така грозна прическа има. Това какво му пречи да играе в футбол? И аз бех рус, като имах коса. Ти, между другото, забравих да Помниш? ти кажа, знаеш по какво си прилича с Антуан Гризман от Франция? По името. По името и по косата. Тия шеги... Ама нещо почва да блестиш. Та лампичка там трябва да е с такова, че не те виждам вече. Няма да те коментирам, защото вече почваш така да занижаваш критерия и нивото на разговора. Аз искам да се придържам към професионализма. Аз съм професионалист, казвам ти, че с Гризман си приличате по името и по под крилото косата. да те издигна, такова, ти ще ми споиграш в очите. Що, кое се подигравам? Аз ти казвам факти. Ще ти кажа един факт. Айде. Родри, знаеш ли го Родри? Родри, чул съм за него, май Чул играл Сити. Къде се угащва? Да. Винаги играл угаща. Да. Ще ти кажа нещо. Това момче има 2 университетски дипломи, знае английски, френски и испански. Не използва социални мрежи и не иска нищо личния му живот да излиза на публичното пространство. Знае ли български? Не е ли български, не знае още. Тогава какво ме го Ще фане? го поканим да гостува, бе. Нека дойде тук да го научим на 2-3 приказки. Ще го научим, но това, което искам да те питам, това ли е правилното да успееш в големия футбол? В смисъл, този човек тотално очевидно се е отдал на футбола, не използва социални мрежи, ето прикрива личния си живот, не иска да се намесват жените му, излизанията му, напиванията му и така нататък, свързани с футбола. Не обича да дава интервюта, ако има въпрос свързан извън футбола и професионалната му кариера. Не е ли това по-правилният модел, отколкото да те знаеме с всичко друго, не е с футболните качества? Разбира се, че е по-правилният модел. То имаше една статистика, колко мача Родри е играл за Манчестър Сити, сега не се сещам. Бройката, да. Бройката беше наистина невероятна. Колко мача е играл Родри, толкова мача Сити не е загубил. Да. Не, и там разбира се, накрая му развалиха, ама то нормално да му развалят. Все пак играе с... Абсолютно съм съгласен. За FA Cup, там няма прошка. Точно в тази връзка ще обърна внимание на Педри. В момента най-добрият дефанзивен халф.
Точно това исках да ти кажа. Компютър. За Средата мен на терена компютър. това е един от най-добрите дефанзивни халфове в целия свят. И, Той Тони Крос в момента... и до него бетон. имаш Педри. Педри... И тук нямам говорим за наблюдение. Шави и Инеста. Няма много Тия две наблюдение момчета не на могат да Педри. заместят Шави и Инеста. Още рано се каже. Да, това са ще на може по би 20 първото години. голямо първенство, което Те да първа изпъкне. ще я виждаме. Да, Педри е на 21 години. Тук има нещо много интересно. В едно от интервюта, които му гледах при няколко месеца, той каза: най-големия ми идол в футбола и в живота, от който съм следвал началото на моята кариера, е Инеста. И това, се е учил от най-добрия. И това, което той казва е, че да, че винаги се е старал да гледа и да прави това, което той прави, за да може да го вкара в собствената си игра. И аз да ти кажа, мисля, че много, много се доближава вече до него. Ами, пак ти казвам, рано е да се каже, има още много да учи, да видим успехи на него. Между другото, в това интервю той каза, че много обича да пътува. И аз, ако Испания стане европейски шампион, мисля му пиша в Инстаграм, да му предложим не да му направим екскурзия с неговата приятелка до синагогата във Видин. Те сега ремонтираха, ще му ремонтираха. хареса. Защото обича пътува, що да не го заведем на Може да види синагогата Райко. във Видин. Хората скоро ще разберат много такива детайли, примерно кой е Райко и така нататък. Данка, аз мисля, че няма какво повече да дъвчеме. Ясно е, Франция ще стане, давай натам. Да, Франция няма да стане европейски шампион, ще бъде Испания. Португалия не го коментирам. Испания с този там Ебана, Мебана. Чакай, бе. Мога да момче има запомня името. Ами аз бе. пък много харесвам левия им бек. На С кой, малко бе? дълга коса на Испания, така сещи се левия им бек. Левия им бек. Кукурела. Кукуреко ли бе? Кукурела. То може да ми плаши гроздето на село. Между другото, аз си мислех, че няма да излезе по-грозен испански футболист от Пуйол. Появи се Кукурела. Появи се Кукуреко. Да. Захвърлям тези листи, в които аз и господин Тасов сме се подготвили. Листя. Листия, за да продължим нататък. Това е ясно. Изкоментирахме, ти кажеш Франция, аз казвам Испания, Тасев казва Португалия. Те първо в следващия епизод ще провериме кой от нас разбира повече от Радвам футбол. се, че никой не каза Англия, че тогава... Не. Аз все пак претендирам, че и тримата сме играли доста дълго време в футбол и тримата продължаваме да занимаваме с и около футбола, така че няма толкова, според мен, слаб около нас анализатор и човек, който да мисли, че Англия може да стане. Спорно е малко, ама... И не мога да някой мисли, че Англия ще стане шампион. Сега, ние сме Да, малко прав крайни, си. ама... Чак толкова ниско ниво няма. Не. Сега, каквото и да си говорим... Гледаш па за капак стана. И Хари Кейн голмайстор. Хари Кейн, защо да не стане голмайстор? Нищо, че още не е отиде вкарал. в Байер Мюнхен, вкара 50 гола и тия стана трети, бе. 14 години не бех ставали да Верно е трети, това, втори. ама. Той къде иде тия шампион не може То да стане. знаеш как може да спре хегемонията на Лудогорец? Като дойде. Като дойде да играе в Лудогорец Да. и тогава да не стане шампион. Стана трети. Добре, Данка, искам сега да минем малко сериозно към края на това видео, защото си обещахме, че няма да разточваме много нещата, а ще си говорим приятно и леко. Грозните неща в това европейско първенство. И такива ли неща има? Има и доста. И ще ти покажа. Първо ще почна с боя на сръбските фенове с английските фенове. Това е ясно. То смисъл. То за мен това беше очаквано. Даже ако не се беше случило, ще да е проблем. Съгласен съм, но ето... Значи аз не знам на европейско, на световно да няма бит англичанин. Да, и тук обаче кофтик смета да го направят с сърбите. Виждаме тук английски явно фенове. Са много смели и заблудени. Или са си пинали две-три хората бирици. Хората са направили много утра с филми там, културата пред тях и те мислят... Пили са по две-три бири, те тия толкова пият англичаните. Те не държат, да. Две-три бири и се почва да се... Ние изтрезнеме с бирица, те се напият с бирица. Виждаш, тук влизат около 50 човека в заведение с сръбски фенове, които вечерят и съответно най-вероятно си пият бира хора преди мача. Сърбите може и ракийца да пият. Започва се масов бой, в който сърбите реагират. Много по-малка бройка излизат, почват да налагат англичаните, които бягат в различни посоки. Обаче гледай какво готино. Маси, стълби, стула. Все едно са от северозапада. Кетчмания. Кетчмания. Те така се бият от северозапада от дискотеката. Кетчмания. Фърчат столове, чаши, бой. Браво, много готино. Тук ти показвам... Тук ти показвам една снимка, много хубава. Тия видя с един английски фен, който каза, че е подготвен, нали, едва ли не да тръщне няколко сръбски фена. Личи. И втората част на снимката е час по-късно, след това вече е пробвал да тръщне няколко сръбски фена. Пак ти казвам, то англичанин пил е две-три бирички, като го гледам, я ми го покажи пак, че не го видя. Ето, показвам ти го веднага. В коя част на снимката искаш да го видиш? И в двете. Така, ето тук е в естествения му хабитат. Какво ти кажа? Погледни го. Той няма вид на човек първо. Тук въобще няма. Там въобще няма. Тук въобще няма вид на човек. Той не се е събличал, той не е тичал през живота си да... Те повечето от феновете са така. Сега, каквото е сигурно, повечето от феновете са така. Ние имаме, господин Тасов се е събличал много по физическо, но това не му помогна за футболната кариера.
Но това са неща, Това които са сега... подробности. Точно така. Не, времето е коментиране. Веднага на бързичко само ще ти пусна и боя между Грузия и Турция, който пък още по-грозен случай на самия стадион, където това ние си вече не е казваме, приятно, да. че футбола е празник, футбол е за хората. Виждаш турски и грузински фенове се бият с колани, с пръчки, с знамена, с код намерят и това продължава. Пак ти казвам, едно 10 като минути. северо-запад. Да, ама там ли е мястото? Там това вече за стадиона малко е Това е грозно. малко идва. Имат жени, деца, не е окей. На стадиона не е окей. Сега отвън, Еми и по отвън не е кръчмите, окей. не е окей, ама случва се. Отиваш там, това е цяла Европа се Аз не си спомням да няма голям форум, да не са се били. Я Ще ти сърби, кажа- я руснаци едно време, нали? То го има винаги. Въпросът е, че не е хубаво. ще ти кажа 2-3 неща, които също случки, те ги нямаме на видео и то по-вече ги нямаме на видео. Още в началото мъж преди мача Полша-Нидерландия влиза в фен зоната и заплашва хората, които гледат на големите екрани с кирка и коктейл Молотов. Полицаите го прострелват в кръка, човека беше в тежко състояние. Имаме тук първа престрелка, така да наречем, на това европейско първенство. След това, по време на първия мач на европейско първенство между Германия и на откриването с Шотландия, афганистанец нападна свой сънародник и го уби на спортна площадка, а след това същия този нахула на частно събиране, докато хората гледат мача и ранява няколко от тях, двама много тежко и все още са в болница. Веднага след това в Берлин, в квартал Моабит, е имало стрелба, докато се е играл мача между Италия и Албания и 23 годишен мъж е тежко ранен. За момента вече не е с опасност за живота, но това ли трябва да се случва по време на европейското първенство и за това ли трябва да си говориме? Разбира се, че не. Сега то е ясно, че не са хубави работи. Сега, това за афганистанците аз не искам да коментирам. Не, тук не е въпрос да влизаме в такива политически за теми да бъда и така нататък. Да. коректен, нали? По-добре да си замълча, че много неща мога да кажа по тази тема, но по-добре да замълча. Ми се иска някакси, ще оставя лаптопа и това, защото ние вече свършихме с това. Някакси ми се иска да напомним на хората, без значение колко малко са или колко много са и тези, които ни гледат, че футбола е игра, която трябва да ни доставя една позитивна емоция, да се запълваме свободното време, като се радваме на тази игра. Много хора по света обичат и я гледат и ексцесиите и насилието в никакъв случай не водят до нищо позитивно нито за хората, които гледат футбол, нито за тези, които играят. Защото ако ти си вътре на терена и знаеш, че отвън някой се гърми, едва ли е много приятна атмосферата за игра и някакси тия неща, като че не трябва да случват на такива форуми. Определено не трябва да се случват, но пак ти казвам. Неизбежно е явно. И аз искрено се надявам до края на първенството да няма никакви неща, проблеми, да се насладим на хубав футбол и да видим едно красиво европейско. Хубав футбол има. Изключително много голове. С изключение на един-два мача резултатно първенство. Както казва нашия продуцент Лъчезар Евтимов, играйте всеки мач над гол и половина. И има само 2 грешни от началото. Така е. Та хубаво европейско значи той е първенство. напред с залозите. Той е много напред. Ще го питам да каже нещо до края. Сега строи блок. Инвестира само от над 1,5 за европейско първенство. Се чува с него след предаването. Данка, беше ми много приятно за този първи епизод. Идеята тук беше да се запознаем с хората, да им кажем какво мислиме, кой ще спечели, да си поговорим малко приятно така за европейското първенство. От тук нататък първо сме подготвили много интересни теми до края на европейското. Ще се включваме колкото можем по-често, за да коментираме. Ще влезем и в повече статистики, ще коментираме вече резултати, излизане от групи, но сега искаме просто така да въведем малко и само ще подскажа нещо. Следващия епизод, който ще бъде буквално тук идва. Ето ке за тъгъла, както се вика в нашия край. Ще си говориме за сгодни женици. Какво е най-готиното? Че господин Тасев няма да го има. Супер! Той без това не разбира. Това ще я ти кажа, но мога да ни подготви някоя тема за добри футболисти, които може след 5 години той да ги родил да играят на европейско първенство. Адано. Живот и здраве. Чакаме го господин Тасев, той ще се включи от 3-ти епизод. Така че хората ще разберат кой е то господин прословут, гледай какво приказва. Да пишете в Google, бе. Да напишат в Google кой е господин Тасев. То ще излезе. И то ще излезе при Тони Тасев. Пак е нещо. Да. Това ще бъде... помисля, че е Тони Тасев. Още по-голяма мистерия. Така че се... Пишете в Google господин Тасев. И в третия епизод ще го покажем. Така е. Наживо. Данка, благодаря ти. Айде, бате. Айде да видим какво правят жените. Жената ме чека на легло. Айде. Я преба половината епизод.